Але аз защо съм кафяв, бе? Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в първи епизод на Unturned в пакта. С мен е шорта, с който ще оцеляваме на този остров. Като цяло тук би трябвало да са всички от пакта, само че в момента е полунощ и има само един човек, който дори не знам кой е. Преди да започнем обаче с каквото и да било, ако искате още на тази игра и да речем да направим поредица, щупете дешко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да не забравяйте да използвате и промокодовете ми, HEXSUMMER и HEXPCSUMMER, за отстъпки в OZOMBG. А сега... Ей, това зомби ме атакува! Мали ще го блясна! А, гризна ме! Братче, умра! Шивам го! Убих го! 3xp. Мале, е много съм добър. Сега въпрос е къде ще ме спалне. Еми... Нямам карта. Що тъй? Няма карта, брат. А да, трябва да я намериш. Нормално. Upgrade Coast. Ау! Трябва да намерим карта. Ай. тук има шкафове. Брат, Пара... Морков. Ще го ям. Къде, къде ти те спълна тебе? Не знам, някаква къща, чакай е малко. Брат, аз виждам кораб. оле в няма нищо, сериозно ли? Тука? Не, дреха намерих! 17%, ама ще си я сложа все пак. О, друга дреха, по-добра. Ще сложа нея. Тази ще я хвърля. Дроп. Мале колко са променили играта? А, как беше трет-пърсена? Ейч. А, облякох си още нещо. Станах като дядо. Човек не първо трябва да се намерим. А, да. Мясъм до някаква мелница. Меш ще ми трябва време докато... На тебе ще ти трябва на мен? Стъмва се. Шорта се чува така, защото му се предсагаха между другото другите слушалки. Малко звучи да. на крадеца. Не ми се пребаха самите слушалки. Преба се... Абе, мога ли да, да, да пия вода корма? от срека! река? Мисля, че да. Не. Оу. А ти от ли си? Аз знаеш ли как ще намера... колко лесно мога сега да намеря оръжие, обаче ще умра няколко пъти преди това. Добре, аз нямам идея къде се намирам човек. Виждам залеза. Е, Карай към залеза! Ча, аз съм на него почти. А, окей, тръгвам към него. Мали, как блестиш. Какъв ти е героя, бе? Аз Да. Ами... Църдно, с барада и коса. Значи двамата през нощта няма се видим. Интересно, ние сме черни нинджи. Да. Абе, то не трябваше ли да ни даде да си направим героите преди да влезем? май се праше в началното меню. А, Добре, ясно. Еми аз пътувам към залеза, обаче вече почти не го виждам. А, искам да ми кажеш, ако намериш вода, в смисъл предвид море, не вода, море. Аз намерих река. Море, море. Ако си на море, може и да се не засечеме по-бързо. Изкачвам един хълм. Има път! Магистрала на Бате Бойко липсват мантинели. Къста намерих! Влизай, ако няма зомбита. Че от мен вече веднъж, веднъж ме убиха. Ааа, Славак. Нападнаха ме две, а се Абе... пара да влезна в фар, който е, те, който е с три героя, брат, Макс. Само знам, че епизодите по-напреде ще станат по-хубави. Ще имаме кола. Е, И със сигурност. А, виждам един фар, който е на плажа. А, еми ето го точно, там бях аз. Сега давай само напреде още. Стой, тук има три къщи. се опитам да ги лутна. Леле, паузи ащо зомби. Изчакай ме, изчакай ме, ще да мое единия да бейтне зомбитата, другия да лутне. Чакай, чакай, спокой, аз влизам сам. Аз съм като нинджа, бе, човек, не се притеснявай. Гериса. влизам от тука, взимам тази шапка. А, компас, супер! Вече имам компас. Тук да отгоре има нещо. Аз се връщам към фара. Това мога да го изям. Нямам идея какво е. А... Панталон. Обувам. Страхотно. Морков. Ненормално бързо зомби. Гледай да имаш стамина. Аре, да опитай се да ме гризне. Уби го. А, ела към фара. Чакай малко, бия се две зомбита. Убих ги двете. Така. А, бързо скилс. Мога да си апгрейда нещо, имам 9 експириенс. стамината, готово. Повече стамина, супер. А ба, забравих, че мога да се с две ръце. Да. Леле, пълзящо за... Зом... Помощ! Помощ, куча зомби ме гони! Отивам на кораба, майка. Не, изчакай ме, там Чупих си кокъл. А сега как ще се превържеш, а? А сега как ще слязе от тук, а? Не, аз съм като цар лъв. Заклещен. Читнах системата. Добре. Здрав съм. Чойтър. Искам всички да го баннете. Така, отивам към... Леле, на фар има повръщащи зомбита. Няма ходя на там. Ела до кораба. Кръка ми се оправи. Точно над фар има скали. А, добре. Ела, Кърка ми се оправи. Първо... Ела, ако искаш първо до фара. А, не, тия там повръщат и зомбита ме е страх. Те там ме убиха. Е, не, не, не. Дай да взема нещо, поне една точилка. Чакай, е, сега имам ти... много стамина. Оле-ле, чакай да си фара. вдигна яркостта на монитора, че аз нищо не виждам. Така. Втори опит за проникване в тия къщи. Чакай, чакай, аз качвам се на планината на фара, стой. Не те виждам обаче още. Какво е това, бе? А, ето ги къщите. Чакай, ето ги къщите. О, патрони за такова. За помпа май, ако не се лъжа. Намерих нож! Елате ми, бе! Това какво е? Пак някакъв пълнител. Не знам за какво обаче е. Е, сега ще ви споколя. Мали, то ги стъмва ножа, човек. Къде си? Чакай малко, бия се съзон, добих го. Дреха! Тук има... Тук има доста хубава дреха, мога да я вземеш ако искаш. Виждаш ли ме, скачам. Аха, виждам те. Ама стой, че тук има много. Е, ти не си толкова черен. А, гонат ма. Ела да съм. А, фак, фак, Ей. Добри бе. Аз ще умра. Няма! Къде си, ела? Насам на 30 се кръв съм. Хелп. го! Пусна братва! За мене! Ето ти нож. Е, ми нож. Ей, аз вече не виждам почини шила е. Али, аз съм на 80 токсичност човек. Това е лошо. А, тук аз има съм на 76. кола. Чакай, е, искам да пият тази кола, въпреки че е малко развалена. Как мога да я взема, бе? Аха. О, намерих фенер. Браво, бе! А, О, как? Как да си оправим токсичността? Маски. Май ни трябва с такова, Маски, с газ. Маски с газ? брат. Е? Яйца, ще ги взема, I mean. преди разта да са се развалили. Ако ти трябва я да не пие, не казвай, аз съм тук цял хадилник. I mean. Домата, малко развалена, легло. Охо, много хубави джинси си взех. Така тия ги махам. 74. Моето на колко е? Аз, аз, аз имам чедър за тебе, не знам. Как да си сложат дрехите, бре, човек? Аз обаче трябва да се хилна... джи? Чакай. И трябва да си Тази ги махнеш старите. Трябва да махнеш тря старите. Да, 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 Чай, че тука стана мазало. А, я ми дай някаква храна и да трябва да се хилна аз по някакъв начин. Чакай, ето ти. Малко царевичка, кукуруз! Мерси. Стой. Мале, плющи зомбита, брат. А ето бе, аз ядох и тук си се махна. Така ли? Идва, идва, Васе, идва. Той да го излющя. Браво! Ама аз да взимам експи, така и. Стой да ям. Ние също сме може се поканим в нещо като партия. А! Брат, свали ми половината кръв. О, Морко. А, шепт. А, царвис. Чакай! О, аз като ям развалени продукти токсичността да ми пада! Не, не... как, как развалени? Колкото по-лошо качество на храната... 63% токсично много ли е зле? Не знам. Процента. Да, най-вероятно. Не знам. Забрал съм да я играя, човек. Тай нещо яс. свежо за ядане, бързо! На 50 кръв съм. Бантажен. Е, тук има морков. Е, взей го. Е, ти Ще го взема. Чакай, ети, ети... Той намерих нещо много хубаво. Ето ти, Морков. Къде го взех това, бе? Това Морков е развален, бе, не да ми ги пропутвай Ма ще го изям. Изяж го. Ма я си имам, я, им, я им Скоп за оръжие. Виж какво имам. Чакай. Добре, да къде ми отидоха половината неща? Нали взех скоп за уръжи уж? Взе лък. Скоп не видях да взех. <laughs> Виж какво имам. <laughs> е... Добре, греблето стой малко. А, стой. Опитам се да разбера как мога да те поканя. Да, и аз това се текомам, затова малко по-отдалече. Да, да не се препляснем. Че аз затова те ударих, защото мислих, че мога да те покана. Ако не, а... аз ще имам да... Не, няма да би, аз съм на 20 кръв, което е много лошо. А, ето това... бе, а не, това е тогава, Давай да търсим някъде друга постройка. Добре. Дали на фара би имало хора. А би мълд. От... Uh, малко, много малко. Чият се пробвах да влезна и затова умлях. Давай на само. Аз обаче не се хилвам, което е лошо. Ми yeah, аз спокойно. Аз съм на 20. А ако умреш, ще се спал на тук. Салам no. алейкум. Я гледай. А, виж колко яко ми се закача на кръка, човек. Да, да, точно. Аз имам повече дрехи. Си някакъв фермер. Та ни карта, аз поне имам компас. Вече и мога да се ориентирам горе долу на къде е вървя. В момента сме на а, изтоке на там. Песно ти кажа, трябват ни оръжия. М -м -м. А, постройки! Мелница! Аз мисля, че от тук почнах преди. А ти тук си дошъл, да. Почнах по преди, как го казах. Така, стой малко ста мина. Е. а, о, крава. крава! Крава! Кравата ми, ако стой ще я застрелям! Стой не мърдай! Ще я застрелям! Треба. Имам една стрела. Треба. Аз съм. Куловата. Убих я! Не си, бяга. А, ладно. Си... Е, тук има много бе. И а, зома, ясно. Да. А, ама аз помислих, че то ще стреля по-бавно! То директно като се изстреля човек, аз дори не успях да се прицеля. Чай зомбита да подобрам. Чай, аз ще го убия. Така, Треба. готово, ти си за другото. нещо? Не. Май. Трябва да внимаваме. От тук ще дой Едно зомби, май Е, под тебе, под тебе! Ааааа! Кървя! Мъртъв съм. 18%, 17%, 16%! Съ... ми става, Стив! Шорте! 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 Посивявам! С Богом! 3, 2, Три! <coughs> едно! Чао! О, oh, имаш компаса, да. Те дрехи не ми трябва, това ще го взема. Човек! Те да взема важните неща. Те си я сложили на баят трудно май. Чай сега, кажи ми, че скилвете не ми се махат. Добре, скилвете не ми се махат. Това е много добре. Така аз влизам в една ферма. И тук ще намеря стрела. О, екстра. Трябва да ми В фермата точно до тебе. Как до мене, бе? Фъртилайзър, това ще ми трябва за... Ако правим някаква ферма, семена открих. О, супер! Това е много добре, че имаме семена. А около мен има нещо друго, което не знам какво е но го взимам. Ето така. Не, кажи често, скочко в стояла етаж ще ми се чупи крака. Преди скочих от каква скала. Бия е зомби, бия е зомби! Хедшот, хедшот! Моли мога ръце, бе! Това че се връща. Стой, бе! Убих го в гръб, така, колко съм лош. Той трябва ми уръже, трябва ми уръже, трябва ми уръже. Мале какво голямо гребле е? Това какво е? А, долнище. Ще сложа това долнище, ще махна това. Още една стрела, която е на 100%. амуниции. Дай ми пистолет, бе, игра. Леле, пълзящо зомби, това ще ми искал, В. Леле, Шорт е бързо пълзящи зомбита. Къде си? Вътре в едната къща. Моля ти си, излез пълзящи зомбита много. Идвам. Къде си? Отвънка. Сокчета. К'во виждаш? Виждам. Нищо. Диван. В къщата да съм. От къде? От къде да съм? Дай ми нещо. Дай ми нещо. А не си в къщата, брат ха ле ле, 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 ле ле Това ме иска, ова. Ти си в друга къща, май! най на друга мелница! Леле, ле, ле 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 гадно куче, гадно куче, далеч! Стигаме пак, кървия бе човек! Маска, как мога взема дърво? Аз имах братва, можехме да свалим някое дърво. Верно ли? Ими! Да, я забравих. ще пине шипинено сокче. Кажи Ай, често, дърво. че ще умра. Шорта, аз умирам. Добре, не, не, те съм къде си някакво направя, нямам им бабажи дори, бе, брат. Намерих резачка и ще умра. Оцелях на четири. Защото е, имам резачка! Ти че виждаш фара, нали? Не, не виждам фара. Ако съм на 100% хънгър, хилвам. Стой, ядане. А, това е плант. Това е плант. Нямам ядане. Ето регенерирам се бавно. Е, аз сега да с тази резачка разфърля да дърво аз. Ще стане ли? Ей, аз си гледал всичко почти. А не, не съ. Блъснах дърво! Уу. Ми, Ето! Аз не се хилвам. Логове. Мале колко много логове Стикове? Идеално. Що не ми да взема камък обаче. Крафтинг. Мога да крафтна въдица. Ако имам тиксо. Така, ай е сега си апгрейдна малко силата. Трай и хила. Така, на 19 кръв съм. Лека полека се регенерирах. Ще бутна още едно дърво. Ей така, за експито. Та резачка, надявам се скоро да не се прецака. Ми си пише, брат, така че... Логовете се стакват, нали? Uh, Ау, не, ще не ще се бил. стакват. Много място ми отнемат. Трябва ни клас багажник. Бус. Микробус. Пътувам на изток. Слънцето изгрява. Виждам сгради. И мост. Аз и об... съм на някакъв мост. Защо облаците не. са като камъни? И аз ще я да питам по-рано. Няма, в момента не ми дава да крафтна абсолютно нищо, защото нямам тиксо. Там има една къща. Абе, началото си е трудно, Да, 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 това нещо се окаже по-трудно от Майнкрафт. Със сигурност, то е, като гледаш. Фу, ух, обаче мисля, че тази резачка се хаби много бързо. Ама ти, според мене, не бутай дървета, а си я пази да убиваш. Мхм. Ама имаш ли... Един... Я, зомби, което гори. А те през да. деня горат ли? Или? Не, не. Значи това гори. What? Аз съм пак някакво покрай края на мапа, защото има море до мен. Еми аз обикалям по къщи вече, да намеря поне оръжие Шапка. и... Още ще се търсиме явно. Да. 30%, това е на 70, вземам го. Е, хубаво а... брат, аз намирам само шеситата бате на, на колите. Окей, okay, интересно. А, сокче ще го пина. Дай да го ударя това сокче, некс. Трябва ми храна обаче в хладилника. Нож! О, Супер. имам... Имам буф флеер, бате. Вече имам е нож и резачка. По-скоро с ножа ще ги бия. Ай, тук си изтървах половината дървенца. Защото си са бляко дрехата. Нямам място, моля. Чай взема пръчките трябва да намеря раница. А! Семена! Тук да освободим ето така. Супер. Аз ма имам ютия. Щупих един стол с ножа. Аз щупих трънки. Уж се щупи. Ютия ми... <гъх> раница! Златно! Мали колко много място ми отвори тази страница. Куче зомби! Убих го! А, фак, при мене има поне 30 зомбита, брат. Мале, тука стана всичко в кръв. Този път а, не ме захапа. Намерих... Пак намерих тиксо, ама не мога го взема. Гонат ме зомбитата. Използвам това за хила като скил, въпреки че няма бандажи. Кладанец. О, в има вода! Yeah, man, но не. няма какво да я сложа тази вода. А тук е много добро място. Ей, зомби. Мали аз какво ги правя с това нещо. Ако не се лопата, ще я взема. Лопата ти си нямаш не... Аз намерих а, такова, в което може да съдиме храна. Аха. Което според мен е доста добре. Тук има твърде много зомби табата за без... човек без оръжие. What the fuck?! Умря ли? Алло? Да. Ели е, хора, явно си видял, че първият път няма да го бъде. И реално ще трябва. Да пофармиме първо. Да пофармим първо, защото изобщо не очаквах да има такова нещо. Отивам към ето тази там конструкция и ще видим какво ще се случи. Защото не е по-добре на Ами надявам се, първият епизод да ви е бил забавен, поне защото определено <съща> доста да се поръчихме. Ако е така, разберете, ще а чу лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте, пабай и до следващия път. Bye -bye.